Здравейте, хора! Не! Тихо бе! Имаме в къщата голяма оса. Да, Къде хора! да я видите? Само аз го бъда. Не, аз знам къде, мама. На прозореца. Не вляза в самата къща вътре. Ама не в нашата къщата. Ние влизам през прозорецата. Ами не прозореца. Да. Да, и Сигурно? имаме кошмар. Имаме камера, да знаеш, Руслан. Да, ето я. А ти влизаш ли? Има камера. Ето знаеш, ето виждаш я. Имаме камера. Ето ни е камерата. Виждате ли? Ето виждате ли камерата? Влизаме. Ако искаш. Ако се ходи до туалета само, че. Влизаш през Това не е така ли, как там ще бъдеш малко? Да, и Много много печен. И много печен. Там ли ти е уфа? Гледаме, тук има плявки си, Роско се приби. Не бе, те тук няма да дойдат. Тук няма да дойдат. Роско поудява. Бе,